Я слечу до ТВ. Бам-бам-бам-бам. О, да, най-хубаво. Засрани, приключените изживяваш. Тун-тун-тун. Туруруру. Банда храните. От Мартин Анастасов. Епизод 1. Епизод 1. Пилот. Брат, но бургера какво ти става? О, чизбургеро, ще ми се месиш в работата, а? С моите огнени ръчички ще те направя на чорбички. Така че време да те... Не! Забрави, без това вече сгасих пожара там горе. Просто ще отида на там, докато нещо глупаво или невероятно ми се случи. Здравейте, господин чизбургер. Може ли да взема една хапка от вас, защото мисля, че съм много гладен? Не смей. Благодаря за хапката, господине. Ще хапна още един път, някой път. Още един ден, не знам. Чао. Брат, кой изядо? Бургеро изядоха Снежанка. Да разбира каква е работата с хората да ни ядат. Ние сме просто, въпреки че сме човешки същества, обаче в хранителни форми. Да, само да имаше начин да ги спрем. Банов създател. Снежанка. Банов затвор. Здравейте всички гледачи на Бондослити новини. Така че Лютбургер изгоря вече третата си сграда писателския офис. И сега вече в хранителния затвор най-накрая е хванат за 15 години. 15 години. 15 години. 15 години. Клишки бургер. Не мога да повярвам, че най-накрая го няма този лютяк. Да, наистина. И вече, дали ще изгори четвърта сграда? Няма начин в 15 години в хранителния затвор. Защото първо той изгоря вече за трети път изгоря едно. Значи сега най-късното, където изгоря бе писателския офис, а пък средното, което изгоря е онова училище Ибрахам Линкълн от 90-те. И третата и най-ранното му изгоряване е великата стъклена къща на великия строител от 1936. А сега е просто купчина пясък. Не мога да повярвам, че тъпия лютяк изгоря страхотния проекта на великия строител от 36-та. Да, наистина. Колко красиво беше отвътре. С милиарди цветя. Кефте за бял сос. Ако ме питате защо съм гол, защото лютяка ми изгоря соса. И сега вече, въпреки че и това ми е единственото облекло за мен, на моето тяло. Добре, чакай малко, Кефте, колко пъти си сменеш соса на година? 3 пъти на година и то по отделни причини всяка година. Значи, първата е причина, защото просто става стара и става гадна. А пък втората причина, защото ще има нещо, което ще очука соса от мен, следно да очукаш бебешки зъб от твоето бебе. От челюстта на твоето бебе. А пък третата е причина, защото в есента аз златен сос и в есента или зимата просто разтапи и става на някакво сърба и мирише на отворено яйче
което му изтекло срока преди 5 века. Така че и пето ти. И обаче сега за първи път ми се случва Лютбургер да ми изгори соса. Ами какво е това черното нещо? Всяка храна или човек в този свят, ако е гол, има това нещо. Това черно нещо, че да закрива знаеш какво. Обаче няма да го има, когато си гол, само ако никой не те вижда. Дори камерата. Kinder Surprise. В пълен благоводен да пролазва просто десени от темата е свободно буквално. Спри темата. Магазин.com бял сос. Не знам дали да поръчам това, може би не, или пък кой знае. Ще поръчам това, кой знае. Това е най-ефтиният сос, който успях да намеря в този сайт днес. Така че поръчам. Идва след 5 дена. Означава, че 5 дена не мога да излизам така гол навън. Означава 5 дена домски затвор. България. Нашата единствена родина. Те посчари град. И така, българините винаги са живели там. Дядо, защо? Защо изглеждаш така сякаш си от 17 век? Милият ми дребосъкив так, детенче внуче. Аз преди много време бях чар на страната на месата. И така всички правиха каквото искаха. А аз съм чар и градско, защото аз бях направил защото също столицата на страната ми е направена от мен също. Обаче един циганин взе една цигара, подпали една къща и това доведе до изгаряне на града ми. Това съм сега популярен по интернета. Така че си не мога. Добре, дядо, ако си толкова по-стар, тогава кога е починал светът? 2 милионната година преди Христа. С тези огнени ръчички се направя дупчича през стенички. Разбирам каква ми е работата да говоря в рими. Така, т.е. с моя ръчевидения огън се направя стена през затвора да изляза от този груб гаднярски хранителен затвор. Така че време е да си направя акциите. Изглежда, че ръчевидният ми огън не е достатъчен, и тогава ще е време за огнения бластер. И сега след 3, 2, 1 и огън. Изглежда, че най-накрая успях да намеря кой открадна огнения бластер на кмета. Кока-кола шише. Моят номер 1 на ДП. Не мога да повярвам, че Лютия бургер си в затвора, човек. За първи път го фащат в неговия живот. Долу, на мен още повече ме интересува как се справя кюфта с бял соса си. Колко дълго ли се поръчва? Добре, господин Лютбургер. Сега, защото пробихте една стена в съдията, сега влизате втори път в затвора и то не в всякакъв. И то не в обикновен затвора, в мега затвора. И още повече. Този бластър ще ми потрябва за кмета. Хей! Защо мог, човек, че съдята ми нареди още 15 години в затвора тука?
Не говоря, че кой знае какво ще ям тук, защо не искам 30 години, не искам 30 години тук в една сграда. Kinder Surprise TV. Господин Людбургер е най-накрая вече хванат в мега затвора най-накрая, защото той избяга от хранителния затвор, използвайки огнения бластер, защото той е откраднал огнения бластер и така пробивайки всичко по пътя си. И така съдята му нареди още 15 години, където остават 50 години затвора, и това означава 50 години без никакви 30 години без подпалвания някъде си в света. Парти, дун, парти, дан, парти, дун, парти, дун, парти, парти, само лутия бургер да го няма, лутия бургер, само да го няма бургера. Само да го няма лутия бургер. Ястия Чудо ТВ става на Марта ТВ. Повече информация. Чизбургер обяснява повече, ми обяснява всичките идеи за програма за Марти ТВ HD. За Марти ТВ HD. И вече се каже Ястия Чудо ТВ. Чао след пилота.